Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща, с темите, които ви вълнуват. Живко Димитров пита, има ли шанс български пилот да стигне до Формула 1 в близките 10 години. Юлиан Петров пък търси мнение за представянето на Никола Цолов. Дали той може да стигне до Формула 1, особено след като кара в Испания заедно с Фернандо Алонсо. Мисля, че в някаква степен сме говорили по тази тема и в предходни отговори на вашите въпроси. Много е трудно да се стигне до Формула 1 в модерния свят. В крайна сметка самия Луис Хамилтън през 2019 година в няколко пресконференции говори по тази тема и заяви, че до такава степен са се променили нещата в картинга, в развитието на младите пилоти, че за него в днешния свят не би било възможно да стигне до Формула 1, защото един сезон в картинга струва от порядъка на 100 000 евро. След това са необходими още повече пари за преминаването през малките формули, през Формула 4, Формула 3, GP2 и така нататък и така нататък. Мисля, че сме говорили за това как български пилоти опитаха да стигнат до Формула 1, като Владо Арабаджиев, при положение, че трябваше да платят от порядъка примерно на около 1 000 000 евро за участие в тогавашния формат GP2, нали, Формула 2. Представете си всички тези средства, събрани на куп, те трябва да са налични в една или друга форма зад един пилот, независимо от коя страна идва той, за да стигне до Формула 1. И при положение, че в България нито има толкова сериозна традиция в това отношение, нито има, как да кажа, корпорации готови да инвестират в един млад пилот, който трябва да стигне до нивата, високите нива в Формула 1. Много трудно ми е да си представя, че някое семейство и, как да кажа, група от хора биха могли да постигнат подобни средства, за да може да се развива кариерата на едно момче. Аз се радвам на това, което прави Никола Цолов, на това, което прави Георги Димитров, също страхотен млад картингист във Великобритания, но много ще е трудно за всеки млад пилот да продължи напред, без да види ясна перспектива за финансирането на своята кариера. И пак, връщайки се назад в годините, си спомням колко Върбица Лиев, който също опитваше да се качи по-високо в нивата в автомобилния спорт, как още във Формула BMW трудно намираше средства с цялата програма, която имаше за развитие на своята кариера, за да продължи, и в крайна сметка му беше много трудно. За съжаление, независимо от таланта на едно момче, автомобилният спорт в момента в пистовите си дисциплини изисква изключителни средства. И това в много голяма степен ме кара да бъда песимист, че трудно някой ще успее. Не е невъзможно, разбира се, в крайна сметка, дори да се демонстрира един страхотен талант в картинга, на времето така Кубица примерно успя да стане тест пилот на една от компаниите за производство на картинг и тя да подкрепи кариерата му, да влезе в групата на управлявани кариери от италиански менеджмент и стигна до Формула 1, независимо обаче от факта, че и баща му разполагаше с огромни средства. Производството на CD-та в 90-те години беше наистина изключително доходоносен бизнес, за да стигне до Формула 1. И ако тези пречки бъдат по един или по друг начин преодолени, таланта на тези момчета, бързината им би могла да бъде реализирана. Но пак казвам, дори да си супер бърз, дори да си супер талантлив, трябва по някакъв начин да стигнеш до едни ресурси, до едни средства, с които да вървиш напред. На времето във Франция, примерно, кариерите на пилотите бяха подкрепени от патронната компания Elf. Сега Elf вече е част от Total и така нататък. Те изобщо не работят в тази посока и няма това развитие на пилоти, както в миналото. До преди година нямахме италианец във Формула 1. Просто това са държави с огромни традиции в автомобилния спорт, но тъй като и там
връзките между картинга, между малките формули и развитието на кариерите на пилотите са прекъснати, става все по-трудно. В същото време виждаме момчета, чието бащи са с изключително големи лични финансови средства, които вървят напред. Включително и Дани Квят, да речем, руският пилот, направи кариера с парите на баща си в началната фаза. След това беше подкрепен от Red Bull, но Red Bull пък го подкрепиха заради големия руски пазар. Нали? България пазар е много малък и мултинационалните световни компании също трудно се интересуват от него. Така че, какво да кажа, радваме се на тези младежи, аз им желая страхотен успех и по някакъв начин да влезат в световния менеджмент, за да намерят парите, които им трябват и да се качат на следващите нива. Независимо какви договори ще подпишат и, примерно, в бъдеще една или друга менеджерска компания да им взима по 20-25% от общия приход, но да ги финансира, за да стигнат до високите нива на автомобилния спорт. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.